Здравейте, уважаеми зрители! Цялото днешно предаване ще посветим на Еньов ден. Той е с постоянна дата и всяка година го празнуваме на 24 юни. Еньов ден е стар славянски празник, на същата дата източно-православната християнска църква чества деня на Йоан Кръстител. В различните географски области името на празника е различно – Янев ден, Иван Билюбер, Драгийка. Празникът съвпада с лятното слънцестоене, затова и много от поверията и обичаите са свързани с пътя на слънцето и култа към него. На този ден празнуват своя имен ден всички с имената Еню, Енчо, Йоана, Йоан, Яни, Яна, Янка, Янко, Янчо. Сега това, с което ще започнем, е хубава народна песен, специален поздрав от екипа на фолклорна трапеза към всички именници. Народните представи на Еньов ден слънцето започва бавно да умира и годината да клони към зимата. Вярва се, че който види сутрин рано окъпалото се в жива вода играещо и трептящо слънце, ще бъде здрав през цялата година. Със следващата слънчева песен желаем на всички вас, приятели, здраве! Слънцето трепери, милко ми църно, Байне ле, Йоване, трепери да зайде, милко ми църно, йо. Байне ле, Йоване, деталике зайде, милко ми църно, йо. Байне ле, Йоване, зад гора зелена,
нощта срещу Еньов ден различните треви и билки придобиват най-голяма лечебна сила. Затова на Еньов ден рано сутрин моми и жени, врачки, баячки и магиосници берат билки, които използват за лек и магии през цялата година. За да спазим и ние традицията, продължаваме сега с подходяща песен по темата. С песен за цвете билка. Днес значителна част от предаването ще отделим за билките. Вече казахме, че според народното поверие, именно на Еньов ден лечебните треви притежават най-голяма сила. Затова за днешния брой на фолклорна трапеза подготвихме интересен материал по темата. Първо е редно да дадем определение на билките. Какво са те? Билките, още наричани лечебни растения, лечебни треви, обхващат голяма група растения, които се използват в медицинската практика за профилактика и лечение на болести. Лечебните свойства на някои растения са били известни още преди повече от 5000 години в земите на Асирия, Египет, Индия и Китай. В своите трудове учени от древността оставят информация за билките, ползвани по тяхно време, като, например, римският лекар Гален и основателят на гръцката медицина Хипократ. Съществуват сведения и за употребата на билките и по българските земи. В труда си изследвания върху растенията, Теофраст, наричан баща на ботаниката, казва, че Тракия е най-богатият на лечебни треви район в тогавашния свят. Подробно описание на използваните от траките билки прави Диоскорид в съчинението си за лекарствените средства. Данните за славяните пък сочат, че те са ползвали предимно от лечебните свойства на някои дървесни видове – бреза, бор, върба, ела, липа, клек, ясен. Един от първите източници за практиките на билколечение в българската държава е шестоднев на Йоан Екзарх, 7 век, в който се описва лечението на плеврит с върба, кукуряк и топола. Богомилите също са били известни с народното си лечение.
Защо някои треви са ликовити, а други не? Ето отговора. Билките са тези растения, които съдържат лекарствено активни вещества. Хилядолетният човешки опит е показал благотворното влияние на тези вещества върху нашия организъм. Но трябва да се внимава. Освен полезните съставки, в растенията има и придружаващи вещества, които могат да подсилят ефекта на лечебното вещество или да окажат вредно влияние. Много билки все още не са изследвани и взаимодействието от съдържащите се в тях вещества не е известно. След сериозни съвременни изследвания обаче са доказани лечебните свойства на много билки, използвани от древността. Активните вещества се съдържат в най-голяма степен в листата и цветовете на растенията. Thank you.
Всеки от нас може да изброи поне дозина имена на билки и да посочи какво е тяхното лечебно свойство. Но за по-голяма сигурност е добре да се допитваме до истинските билкари. Ако все пак решите сами да събирате билки, то има няколко правила, които е добре да знаете. Когато са необходими само листата на растението, да не се късат неговите плодове и цветове, за да не се наранява излишно и да не губи способностите си за размножаване. Да не се обират всички билки от един вид на дадена територия, а да се пазят екземпляри за по-нататъчно размножаване. Да се проучат внимателно билките по описанията и илюстрациите в специализираната литература, особено когато билките имат лекарствено, безполезни или отровни двойници. Билките се сушат на сянка и в проветриви помещения. И накрая най-важното – използвате само билките, които добре познавате. За останалите непременно потърсете мнението на специалист – фитотерапевт. Калино, малино, байнева, хубава. Калино, малино, байнева, хубава. Влязла е калина в байнева градинка, цвете си набрала, легнала. И до днес битува вярването, че набраните на Еньов ден билки са най-лечебни. За зимата всеки билкар трябва да се приготви с 77 билки и половина за всички болести и за болестта без зиме. От набраните билки, между които на първо място е Еньовчето, жените правят еньовски китки и венци, вързани с червен конец. В някои райони правят толкова китки, колкото са членовете на семейството, наричат ги поименно и ги оставят през нощта навън. Сутринта по китката гадаят за здравето на този, комуто е наречена. Еньовските китки и венци се окачват на различни места из дома и през годината ги използват за лек. С тях кадят болните, запойват ги или ги окъпват с вода, в която са топили китките или венците. Тревите и цветята набрани на празника увиват голям еньовски венец, през който се провират всички за здраве. Той също се запазва и се използва за лекуване. Oi, veo!
Според народа на Еньов ден започва далечното начало на зимата. Казва се, Еньо си наметнал кожуха да върви за сняг. Вярва се, че сутринта на празника, когато изгрява, слънцето трепти, играе и който види това ще бъде здрав през годината. Точно по изгрев всеки трябва да се обърне с лице към него и през рамо да наблюдава сянката си. Отразява ли се тя цяла? Човекът ще бъде здрав през годината, а очертая ли се наполовина, ще боледува. Вярва се, че преди да тръгне към зима, слънцето се окъпва във водоизточниците и прави водата лековита. После се оттърсва и росата, която пада, е с особена магическа сила. Затова всеки трябва да се измие преди изгрев в течаща вода или да се отъркаля в росата за здраве. Един от интересните обичаи, изпълнявани на Еньов ден, е така нареченото обиране на плодородието от чужда нива или добитък. Този обичай се прави и на Гергьов ден. Нарича се още крадене, грабене или мамене на плодородието. Този обичай изпълняват жени, баятелки и магьосници. Те отиват на чужда нива, събличат се голи и извършват различни ритуали. Тогава стръковете на нивата им се покланят. Прав остава само един стрък и това е царят на нивата. Тогава магьосницата го откъсва и го носи на своята нива или на нивата на този, който е поръчал краденето. Вярва се, че с царя тръгва и плодородието на нивата. За предпазване от такова открадване
Срещу празника стопанинът сам жъни своята нива в средата или в четирите ъгъла, за да я намери житомамницата вече обрана. Понякога стопаните в нощта срещу Еньов ден отиват на нивите си, за да ги пазят от мамници. Каква е нива, бой ли я, какви са снопи легнали, не било снопи легнали, най-било хора и склани. Тя ги е пенка и склала, пенка ми хайдутки. Баш хайдуцката дъщеря. Мама на Пенка думаше, кът доди Пенке сватбата, пред кума да се поклониш. Не гледай Пенке гората, най-гледай Пенке земята, да ни та хората познаят. В неделя дошла сватбата, Пенка пред кума извели, не слуша Пенка майка си, не гледа Пенка земята, най-гледа Пенка гората, и на гората думаше. Горо ле горо, зе, откри си горо, юнаци, откри си горо, юнаци, аз при юнаци ша. Грижата за съхраняване на реколтата и страхът от природните сили са породили още един ритуал – забраната да се жени на Еньов ден. Според поверието, този ден е хаталия, аталия, лош ден и се вярва, че свети Еньо ще порази с гръм нивата на онзи, който не го е уважил на празника му, а е отишъл да работи. Сега, за да спазим традицията, и ние ще се въздържим от работа. По-добре да попеем! Мама на слънце домаше, слънцеле мило мамино. Слънцеле мило мамино, налети мама за ръча. Аргати
Наред с Нова година, Гергьов ден и други празници, на Еньов ден също се гадае за здраве, женитба и плодородие. Прави се обичая напяване на китки или пръстени по същия начин, както и ладуването. В някои райони обичая се нарича Еньова буля. За днес избрахме да ви покажем този обичай, но пресъздаден в танц.
световен шампионат по фолклор World Folk, шампионатът с най-висок ранг от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали EAF. 14-то издание на Световния фолклорен форум ще се проведе от 28 август до 1 септември в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Свети Влас, курортен комплекс Слънчев бряг. Вокални формации, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички възрасти и от цял свят отново ще се превърнат в радетели за мир в планетарен мащаб. Заповядайте! Продължаваме с разказа ни за Еньов ден. Едно от народните поверия, свързано с празника, е, че в нощта срещу празника, там където има заровено имане, от земята излиза син пламък. Интересно звучат и ето тези вярвания, свързани с слънцето и водата. Според народната вяра, от Еньов ден продължителността на деня започва да намалява, а годината клони към зима. Преди да поеме дългия си земен път, слънцето спира да си почине и окъпано в живата вода изгрява много рано сутринта на Еньов ден. В нощта срещу 24 юни водата придобива особено магическа сила. За лечение и гадаене при зале слънце се взима от чист сладък извор мълчана вода. Налята при пълна тишина, за да не се погуби от човешки глас магическата й сила. През нощта срещу празника не бива да се пие вода, нито да се налива, а в самия ден не се пере, за да не се пополее член на семейството. За нас остава сега да продължим с едно хубаво слънчево хоро. Să-i de mare.
До тук в Фолклорна трапеза ви разказах подробно за билките и за българската еньовденска обредност. Сега е време да видите и чуете в едно интервю с една потомствена билкарка от Сливен. С нея се срещнахме и запознахме в дните на 12-то издание на есенния празник Нощ на самоводската чаршия и фестивал на занаятите, ежегодно провеждан в град Велико Търново. Здравейте, много се радвам, че се срещнахме и имаме възможност да се запознаем с вас, именно защото се занимавате с билкарство. Като начало да се представите за нашите зрители. Здравейте, аз съм Галина Пенкова и сме от град Сливен. Ние сме потомствени билкари, трето поколение. Събираме диворастящи билки от планина и от полета с разрешително от община Сливен. Оттам преработваме в нашия цех, имаме сушилна, където ги сушим и пакетираме като чайчета, билкови смеси, билкови тинктури и михлемчета. Правим също. Кога се включихте в тази дейност? Имате ли спомени от детството, предполагам? Да, от детството ме като наследство. Някъде още от 7-8 годишна възраст сме ходили с моя дядо по Балкани, брали сме билки и дори неговите работници, които бяха тогава, сега са наши, наследствени са и всичко добиваме от планината, абсолютно. Трудно ли се обучава един човек на билкарство? Доста трудно, иска доста търпение, иска доста време и има доста тънкости. Кога трябва да се набере билката, има точен период, когато трябва да се събере с нужния състав да има вътре в нея, който е лечебен. И да, трудоемко е. И трудно се предава този занаят. Да. Да ни разкажеш ли за някои от най-срещаните билки по вашия край или такива, които тук представя? Например, лайката. Да, лайката, тя е противовъзпалителна, има доста наши чайчета, като гастростоп за гастрит, също я прилагаме и за хемероидите в комбинацията, използваме в благото мехлемче, което не е за рани, охузвания, има антисептично действие, също билката бере се на пролет, тя е една от първите билки, събира се рано сутринта, много е трудоемко, с ни специални лайкоберачки. Точно така, да, точно така. И след това на сушилната. Това е. Какви други билки са най-често срещани при вас? Друго срещу е блатната мента. Може да покажем ето от нея. Това е тя. Ето това представлява. Тя е много ароматна. Това е дива мента. Това не е култивирана мента. Много е ароматна, много е лечебна. Подходяща. Да, усеща се аромат. Да, гастрит, колит, много добре действа. За чернодробни заболявания също е прекрасна и уха е невероятно. Казахте, че правите и билкови смеси. Как ги комбинирате, но и съотношение на билките? Абсолютно всички пропорции са ни наследствени. Рецептите са над 100 години и отделно имаме технолог, който ни помага за новите рецепти. За какво имате билкови смеси? Детокс е един от най-търсените за хемороиди, за проблеми с чревния тракт. Имаме бронхопамин, която е за компенсацията за кашлица, за горните долните дихателни пътища. Също имаме ароматния ни чай карандила, той е емблематичен за нашия окръг, нашия край. Също за бъбреци, страхотна комбинация, която е с брош, са камъни в бъбреците, която разбива и много добре изхвърля. За простата, подагра, доста са на 25 вида комбинации и билкови смеси имаме. Специфичното е, че искат натрупване, искат търпение, но вече има доста по-модерни неща, като извлиците, билковите тинктури, така наречените. Ние ги правим и доста клиенти предпочитат тях. Това забързано ежедневие е доста по-практично и удобно. Иначе чайчетата също се препоръчват, но повече вечер и така се дават повече уют вкъщи за цялото семейство. Бихте призовали зрителите да се обърнат към природата, към билките?
Призовавам ги все повече. Те постоянно, ежедневно имаме много млади хора, които се обръщат към билките и това е нашето наследство. Това са корените ни и това лекува наистина и помага. Билките помагат много. Благодаря ви много за това. Децата са просто на билки и на нашата природа. Просто България е богата много. Една от най-голямата износителка е на билки и билкови продукти въобще като цяло. Имаме много голяма природа и другите държави го ценят и ние започнахме. Така че все повече да бъде това. Сега, приятели, след всичко, което си казахме и видяхме днес, е време да се разделим. Но вие гледайте непременно Фолклорна трапеза и следващия път, защото тогава ще ви разкажем за Петров ден и ще ви покажем как се приготвят традиционни петровски ястия. Отново честите Еньов ден на всички, които почитат празника. Довиждане!